Тъкмо това кратко поднасяне по снега позволи на Джак да го настигне. Поднасянето му даде възможност да измине последните 10 метра и да се хвърли с главата напред към задния край на пожарната кула. Пръстите му се вкопчиха в задната броня в момента, в който големият червен камион с присвяткващи светлини и надута сирена се понесе от предния вход на Метрополитън Мюзиън на юг по Пето Авеню. Бързо увеличаващият скоростта си камион повлече Джак и обувките му заподскачаха по заледената настилка. Над него имаше няколко метални вентила, както и тясна двуметрова стълба, монтирана върху задната страна на камиона и водеща към покрива, където бяха различните маркучи и други пожарникарски помощни средства. Джак се пресегна към стълбата, хвана се за нея и започна да се катери. Като продължаваше да присвятква и да надува сирената си, колата летеше по Пето Авеню и вече оредалият коледен трафик се разтваряше пред нея като червено море пред Мойсей. Само неколцина от шофьорите, които отбиваха в страни, за да я пропуснат, забелязаха мъжа, изкачващ се по стълбата на задната страна на бясно фучащия камион. Джак стигна до горния край на стълбата и погледна към покрива тъкмо на време, за да види, че говръхлита мъж с пожарникарска униформа размахваше юмруци и лицето му беше разкривено от ярост. Защото този човек не беше нью-йоркски пожарникар, а преоблечен измамник. Двамата се счепкаха под проблясващата червена светлина, Джак отчаяно се съпротивляваше от неизгодната си позиция на самия ръб на покрива, за да не бъде блъснат от бясно носещия се камион. Едно нещо моментално му стана ясно, неговият противник можеше да се бие. Джак беше елитен боец и този тип очевидно имаше подобна подготовка. Онзи внезапно замахна да му нанесе удар, но Джак хвана юмрука му и за стотна от секундата видя на китката му татуировка. Риба с вписано разпятие. Мислите му запрепускаха. Познаваше този символ, но неговото присъствие върху китката на мъжа на сред яростната борба изглеждаше абсолютно нелогично. Това беше знакът на Опус Дей, злополучно известната ултраконсервативна и потайна организация в католическата църква. Но какво общо има Опус Дей или католическата църква с древноегипетските храмове? 3. В следващия миг противникът му удари главичка с предния ръб на каската си. Или поне се опита. Джак избегна удара в последния момент. Това беше мръсен номер, скапа няко, каза той. Не мога да ти позволя да го повториш. После се пресегна и хвана мъжа за каската в същия миг, в който той измъкна от пояса си пистолет. Джак видя оръжието и се ококори. Инстинктивно прехвърли тежестта си, хвана се за нещо до себе си, рязко дръпна противника си за каишката на каската и отхвърли и двамата назад. От ръба на движещата се с бясна скорост, пожарна кола. Останал без каска, противникът му тежко се просна на асфалта и се запремята по Пето Авеню зад отдалечаващия се камион. Но не и Джак. Защото нещото, за което се бе хванал върху покрива, беше един от маркучите и когато падна на улицата, маркучът се опъна си с свистяване като от размахан камшик и го повлече след пожарната кола. Единствено заснежената пътна настилка го спаси от сериозно ожулване. Каишката на каската с надпис не и кратко ПС, 17 участък се оказа затисната между пръстите му и маркуча и тъй като той не смееше да пусне маркуча, каската също се влачеше с него. След няколко секунди шофьорът на пожарната кола изведнъж изключи светлинния сигнал и сирената е рязко зави наляво по една пряка, а Джак продължи да се плъзга по инерция напред. Когато най-после спря да се пързаля, той се хвърли от заснежения асфалт към тротуара, като едва избегна две връхлитащи с надути клаксони таксита. Проснат по корем на покрития с сняг тротуар, Джак видя, че фалшивата пожарна кола спира по-нататък на перпендикулярната 50-та улица и наскачалите навън фалшиви пожарникари изчезват в пряката зад старата тъмна сграда, на ъгъла на 50-та и Пето Авеню. Един от пожарникарите, забеляза той, носеше под мишница парче от каменния блок от храма Дендор. Джак вдигна поглед нагоре към мрачната постройка, зад която се бяха скрили пожарникарите. Тя имаше две островърхи кули и суровият и неоготически вход рязко контрастираше на стъклено-стоманения фон на по-модерните нью-йоркски сгради, наоколо. Катедралата Свети Патрик. Разкошната католическа черква и седалище на нью-йоркския кардинал, един от четиримата най-влиятелни католически духовници в Америка. Задъхан, Джак се надигна от тротуара и се затича след бягащите пожарникари. В момента, в който зави на ъгъла, се вцепени, смаян от това, което видя.
Сред петимата фалшиви пожарникари стоеше мъж, който вече беше застрелял четирима от тях. Те лежаха в локви стопен сняг с дубки в челата, а потъналият в сянка непознат опираше заглушителя на пистолета си в слепоочието на главатаря на групата. Джак се вмъкна зад един контейнер за смет, предпазливо надникна иззад него и видя, че мъжът взима парчето пясъчник от пожарникаря. Макар и от такава неизгодна и отдалечена позиция, Джак зърна дръжката на древния нож в разбития каменен блок. Ножът на Озирис. Разнеслият се в сумрака глас на мъжа го сепна. Това не е твое. То принадлежи на моя господар. Още не е дошло времето да бъде използван лезвийният ключ. Последва почти безшумен изстрел. От тила на пожарникаря изригна гейзер кръв и той се стълполи като марионетка с прерязани конци. Хванал струшения блок от храма Дендор в едната си ръка и пистолета в другата, мъжът си тръгна. Докато минаваше през сноп светлина, Джак видя лицето му и го позна. Това беше Шлифер, човекът, който цял следобед безмълвно ги бе наблюдавал с Макс в крилото Саклър. Джак отпраши от уличката, пресече Пето Авеню и се скри в един магазин за алкохол. Мъжът излезе от пряката край катедралата. Носеше древния блок под шлифера си. Джак внимателно го следеше. В него имаше нещо, някакво зловещо хладнокръвие, каквото беше наблюдавал само в един тип хора – фанатичните убийци. Джак Уест беше много неща – страхотен войник, добър боец и не лош историк, но без оръжие тази вечер нямаше как да справи с непознатия. Мъжът с шлифера се огледа, спря такси и изчезна в нью-йоркската нощ. Джак можеше само да го изпрати с поглед. Излезе на тротуара на Пето Авеню в мразовитата зимна вечер, вторачен в дългия широк булевард, и изведнъж сведе очи към дясната си ръка. Пръстите му продължаваха здраво да стискат, всъщност Джак съвсем беше забравил за това, единствения веществен спомен от една от най-странните вечери в живота му, каската на фалшивия пожарникар, с когото се бяха сблъскали на покрива на пожарната кола, носеща надпис не и кратко ПС, 17 участък. Звезда. Джак никога нямаше да забрави ножа на Озирис, нито странните думи, с които го беше нарекал убиецът, лезвиен ключ. И дълги години щеше да носи тази каска, която щеше да го пази от падащи камъни и опасни водни потоци на места с заложени капани из целия свят. И постоянно щеше да му напомня, че не всеки е такъв, какъвто изглежда. Роджер Аскъми, изчезналото момиче, на краля, специално предварително издание към романа Турнирът. За Роджер Аскъми, изчезналото момиче, на краля, в това специално предварително издание към романа Турнирът на Матю Райли крал Хенри VIII Римско възлага на Роджер Аскъм, нетрадиционния наставник на принцеса Елизабет, една изключително необичайна и опасна задача. Скъпа е мъдростта, която се купува с опит. Роджер Аскъм, Кеймбридж, февруари 1546. 7 месеца преди събитията, за които се разказва в Турнирът, 1. Кралският колеж, Кеймбридж, февруари 1546. Кралските посещения в Кеймбридж винаги бяха тържествени събития за всички, освен за Роджер Аскъм. Бяха превърнали разкошната църква на Кралския колеж в громадна зала за аудиенции и тя се пръскаше по шевовете от учени, студенти, надути местни благородници и изпълнени с благоговение граждани на Кеймбридж. Хенри VIII Римско седеше на висок трон, поставен на подиум пред близо 100-метровия неф на храма, което беше напълно справедливо, тъй като само 2 години по-рано той бе платил за неговото дострояване и така бе сложил край на проект, започнал преди почти цял век по заповед на Хенри VI Римско. Навън равномерно се сипеше сняг. Тази зима беше ужасно мразовита. Дърветата, пътищата и моравите в Кеймбридж бяха покрити в бяло и реката бе замръзнала. Седящият на престола Хенри изпълняваше своите кралски задължения, удостояваше с почести местните благородници, даряваше пари, изслушваше молби, дори благодари на незаконородения син на граф Къмбърланд, студент в колежа, за извършените от младежа възстановителни и преустройствени работи по развалините на Кеймбриджкия замък. Пълен, но внушителен с гъстата си брада и басовия си глас, кралят можеше да е както обаятелен, така и страшен. Може и да се нуждаеше от колесни машини, за да се качва и слиза по стълбища, обаче губиваше да завладява вниманието на околните. Тъй като деловата част на кралската визита се осъществяваше в предната половина на огромното пространство, в дъното тихо и незабелязано седяха 2 души, Роджер Аскъм и неговата благородна ученичка.
Аз към с Кришум въздъхна. Знаеше какво предстои. Вече го беше изтърпявал. И все пак винаги се смущаваше, когато му нареждаха да се яви пред крал, отрекал се от католическата църква, затворил нейните манастири и екзекутирал две от шестте си съпруги. Чудеше се кой се е оплакал този път. Предполагаше, че е Примроуз Понсонби, която вече шест пъти се беше оплаквала на краля от методите на преподаване на Аскам, но можеше да са още десетина души. 30-годишният Роджер Аскам беше високоуважаван професор по латински и старогръцки в Кеймбридж. Среден на ръст, той имаше буйна кестенява коса, скриваща възголемите му уши. Ало острите му очи попиваха всичко. Освен задълженията си в колежа, Аскам неотдавна бе приел да ръководи образованието на третата в реда на наследниците на английския престол. Въпросната персона беше 12-годишното момиче, което кротко седеше до него, свело глава над книгата в скута си и доволно поклащащо крака, които не достигаха пода, прелестна млада дама, която Аскам наричаше Бес, но за всички останали в двора бе Елизабет. Иначе непокорните и рижи кадрици бяха сплетени стегнато за това неочаквано посещение на баща й. В момента, въпреки шепотите, шаването и всеобщата възбуда в громадната зала, тя беше потънала напълно в четивото си, история за Клеопатра, неотдавна преведена от собствения й наставник. Докато чакаше да бъде нахокан от избухливия крал, а двамата с Бес вече чакаха цяла сутрин, явно Хенри смяташе да ги приеме последни, Аскам разглеждаше един извънредно необикновен предмет, месингов моряшки квадрант, с който се занимаваше от известно време. Квадрантът отдавна се използваше в мореходната астрономия, но Аскам се дразнеше от недостатъците на неговото използване на люлеещата се корабна палуба, затова му беше монтирал две огледала и зрителна тръба, с които се надяваше да работи по-добре. «Прощавайте, добри ми сър, но това тук квадрант ли е?» Откъсна го от размишленията му глас на образован човек, твърд и самоуверен. Аскам вдигна глава. Пред него стоеше 21-годишен младеж, студент. Студент, видя Аскам, когато познаваше. Момъкът се казваше Тимоти Хигинботн, обаче простото му име не беше попречило на кеймбриджките клюкари, те от 20 км надушваха всеки, който имаше родствени връзки с титулувана особа, бързо да установят кой е всъщност. Тимоти Хигинботн бе незаконороден син на граф Къмбърланд. И очевидно любим син, понеже графът го беше пратил в Кеймбридж с порядъчна издръжка. Аскам му подаде квадранта. Да, само че направих известни промени. Хигинботън взе уреда и го завъртя, за да го разгледа по-добре. Обичам да откривам как работят нещата, разсеяно каза той. Харесват ми вашите промени. Те компенсират люлеенето на кораба и позволяват много по-лесно да измерите звездата и хоризонта. Бързината, с която младежът се досети за предназначението на неговите нововъведения, едновременно изненада и впечатли Аскам. Хе, благодаря. Ти си момчето на Къмбърланд, нали? Онзи, дето поправяше стария замък? Аз съм, да. Признавам, че не ходя много често в онази част на града и затова не съм виждал какво си направил с руините. Студент ли си тук? Какво следваш? Медицина, все още заинтригуван от квадранта, отговори момъкът, без да го погледне. Искам да стана лекар. Аскам кимна. Браво! Това е прекрасно призвание. Господин Роджер Аскам и нейно височество принцеса Елизабет. Отекна над глъчката гласът на кралския глашатай. Аскам взе уреда от Хигинботъм и като хвана Бес за ръка, закрачи през залата. Тълпата се разтвори като червено море пред Мойсей, за да им направи път към трона, като ги сподираше с любопитни, а тук там и състрадателни погледи. А в края на пътеката сред навалицата се извисяваше втораченият в тях крал Хенри, седнал широко разкрачен, с отпуснати върху страничните облегалки и умруци. Аскам се зачуди дали някой друг освен него забелязва иронията. Монархът, отнел богатствата на католическата църква, седеше на трон във величествен храм, построен за същата тази църква. Едва ли? Хванати за ръце, двамата спряха пред подиума и в един ужасяващ миг цялата зала се смълча. Кралят се мръщеше по-строго от обикновено. А после на лицето му грейна широка усмивка. Ела тук, моя прекрасна малка принцесо. Бес се изчерви и се приближи към баща си с отпуснати рамене и сведена глава. В много отношения, помисли си Аскам, тя изпреварваше възрастта си, но пред царствения си родител отново ставаше малко момиче.
Обикновено толкова самоуверена и спокойна, сега Елизабет се движеше с скованата несръчност на всяко 12-годишно дете. Обзе го дълбоко съчувствие към нея. Хенри VIII Римско нежно хвана ръката и изведнъж се превърна в любящ баща. Залягаш ли над смятането, маничката ми? Да, татко. А старогръцкият? Съобщиха ми, че имаш напредък. О, да, татко. Господин Аскам е невероятно добър в древните езици. При споменаването на името на Аскам кралят го стрелна с поглед. А как върви с шаха, Елизабет? Успя ли вече да победиш учителя си? Не, тъжно отвърна без. Той продължава да ме бие. Но се усъвършенствам, татко, и някой ден ще го надвия. Твърдо съм решена. Аскам отправи на краля извинителна полуусмивка. Неговите съкрушителни шахматни победи над без бяха тема на предишната им среща. Хенри, не откъсваше очи от него, продължи. Щом твоят учител ти е внушил такава решимост, одобрявам тези уроци. Това е извънредно ценно качество. А сега бягай, сладката ми, имам да обсъждам някои неща с наставника ти. Господин Ръстинг, моля, заведете прелестната ми дъщеря в кухнята и намерете някакъв вкусен сладкиш. Кралският церемониал майстор бързо отведе без. Веднага, щом тя напусна залата, кралят се нахвърли върху Аскам. Какви ги вършите, мама му стара? Миналия месец сте водили шибаната ми дъщеря в шибана кланица? Аскам запази самообладание. Това ли било? Просто исках да покажа на бес откъде идва храната, ваше величество, спокойно отвърна той. Децата на всеки прост селянин са наясно откъде е говеждият джулан на масата им, но не и без. Реших, че евентуалната бъдеща кралица на Англия. Тълпата захихика. Елизабет беше трета в реда за наследяване на трона и ако на този трон се възкачеше природеният и брат, оженеше се и имаше деца, тя щеше да отстъпи още по-назад. Почти нямаше вероятност да стане кралица и всички в залата го знаеха. Реших, че евентуалната бъдеща кралица на Англия трябва да го знае, без да обръща внимание на насмешките им, довърши Аскам. Хенри дълго се взира в него, без да каже нищо. В църквата отново се възцари тишина. Шибаните дяволи да го вземат, Аскам. Накрая изсумтя кралят. Просто не дайте да го правите повече. Писна ми да получавам оплаквания от шибаните ви методи на преподаване. Това е всичко. Опразнете залата. Кралската стража започна да изтиква тълпата от огромния храм. Решил, че публичното му унижение е приключило, Аскам също понечи да си тръгне, но кралят извика. Вие не, Аскам. Оставате тук. Виж, това вече не го беше очаквал. След малко в громадната зала останаха само Аскам, кралят и неговият адютант сър Харолд Ригби. Аскам, със съвсем друг тон започна Хенри. Изникна един извънредно. Необичайен. Проблеми имам нужда от вашата помощ. От моята помощ ли, ваше величество? Изненада се Роджер. Когато идвам в Кеймбридж, аз се ползвам от... услугите на една млада дама в заведението на Нейпиър, италианка, казва се Изабела. Тя е невероятно красиво създание и притежава дарби, каквито не съм откривал у никоя друга жена в Англия. Аскам не каза нищо. Посещенията на краля в Кеймбриджкия бардак на Нейпиър бяха известни на всички. Така че разбирате колко се ядосах, когато тая седмица пристигнах тук и установих, че момичето вече не е при Нейпиър, продължи Хенри. Вече не работи като проститутка, така ли? Попита Аскам. Не, намеси се сър Харолд Ригби. Момичето е изчезнало и твоят крал иска да бъде открито. Две. Аскам запримигва. Поласкан съм, че ме молите да ви намеря това момиче, ваше величество, но съм озадачен. Със сигурност разполагате поне с петима шестима по-подходящи за такава задача от мен. Хора, които имат повече опит с посещение на убежища за, хехме, наслаждения, следотърсачи или ловци, например, сър Родерик Йоркски. Той е несравним ловец и определено ще е идеален търсач на изчезналото момиче. Хенри го погледна право в очите. Преди три дни пратих сър Родерик тъкмо с тази задача. Елате с мен. Кралят и Ригби заведоха Аскам при малка конюшня зад огромната църква. Около тях танцуваха снежинки. До външната стена на сградата се бяха натрупали преспи. Хенри отвори вратата и в един от боксовете Аскам видя мъжки труп. Както казах, преди три дни пратих сър Родерик с тази задача, каза Хенри. Сутринта открили трупа му, проснат по очи в снега в гората край Викърсбрук на юг от града.
вторачен в мъртвеца, аз кам мъчително преглътна. Сър Родери беше снажен мъж, здравеняк, роден воин. А сега тялото му лежеше в ледената конюшня като къс посиняло месо. Кралят застана до Роджер и също се загледа в трупа на ловеца. Родери беше истински рицар и изключителен ловец. Трудно ми е да си представя, че някой е успял да го надвие. Убиецът му е страшилище, господин Аскам. Любимото ми момиче е изчезнало и най-добрият ми човек, когато пратих да го дири, е мъртъв. Искам да знам какво става. Вие сте извънредно странна личност, Аскам, не го отричам, обаче в лудостта ви винаги има логика, мъдра логика, каквато рядко срещам, и тъкмо зато и търпя шантавите уроци, които се ги стоги сдавате на сладката ми Елизабет. Вие разсъждавате извън границите на обичайното. Виждате извън границите на нормалното. Този случай е извън границите на нормалното. Искам момичето ми да бъде открито. Искам да знам кой е похитителят и лично да го подложа на изтезания, преди да отсека шибаната му глава и да я забуча на шибан кол. Хенри се обърна към Аскам. Ще ми направите ли тази услуга? Ще положа всички усилия, ваше величество. Риби ще ви оказва пълно съдействие. Открийте я, господин Аскам. Кралят си тръгна. Аскам остана. Погледна адютанта и каза. Да пренесем трупа в медицинския факултет. Искам да го проуча. След час тялото на сър Родерик лежеше върху дървена маса, заобиколено от ужасяващите инструменти на лекарската професия. Кожата на лицето му беше съвсем бяла от студа, забеляза Аскам, като на призрак. До Аскам стоеше неговият приятел, деканът на медицинския факултет Джон Блайт. Е, Роджер, какво те интересува? Попита Блайт, след като Аскам го осведоми кой е мъртвецът и как са открили трупа му. Искам да знам как е умрял. Ако е от кралските хора, сигурно е препил с вино, строполил се в снега и е умрял от измръзване, изсумтя деканът. Моля те, настоя Аскам. Докато Блайт подреждаше инструментите си, той понечи да събуе бутушите на мъртвеца. Но спря. По подметките на сър Родерик имаше странни жълтеникави бучки. Знаеш ли каква е тази жълта пръст, Джон? Той посочи. Прилича на някакъв серен седимент. Блайт погледна. Из тези краища има няколко серни извора. Смърдят отвратително, просто ужас. Въпреки че обичам понякога да се разхождам, никога не скитам толкова надалече като теб, Джон, каза Аскам. Къде са тези извори? Край Викърсбрук на юг от града ли? Не, не са там. Деканът поклати глава. Общо са десетина, но са главно на север и запад от Кеймбридж. Блайт се заеса от опцията на трупа и след около час съобщи на Аскам. Явно трябва да се замислям, преди да хуля кралските хора. Твоят човек тук категорично не е умрял от измръзване. Удавил се е. Белият му дроп е пълен с вода. Бил е мъртъв много преди тялото му да замръзне. Удавил се е и после е замръзнал, така ли? Да, потвърди Блайт. Но пък. Не, това е абсурдно. Казвай де. Поткани го приятелят му. Ами, нали са открили трупа му проснат по очи в снега край Викърсбрук? Ако се е удавил, нямаше ли да го намерят в езерото или реката, където е потънал, или поне на брега? Удавниците не се измъкват на сушата. Тоя човек се е удавил и след това е бил изваден от водата и оставен в снега, за да решим, че е умрял от измръзване. Аскам замислено се взираше в тялото. Извънредно странно. Благодаря ти за помощта, Джон. Ще се погрижа кралят да бъде осведомен за твоето съдействие. Сега обаче трябва да проверя още някои неща и първо ще посетя работното място на изчезналото момиче. 3. След 30 минути Роджер Аскам крачеше по главната улица в Кеймбридж, плътно увит в наметалото си и приведен срещу снежната виелица. Ставаше късно и почти всички вече се бяха прибрали на топло. Беше поверил без нагрижите на добрия си приятел Гилбърт Джайлс с заръката да изнесе урок по светска философия. Аскам, естествено, знаеше, че нито Джайлс, нито Бес ще изпълнят заръката му, и докато той береше студ навън, двамата почти със сигурност щяха да се настанят край камината и да играят шах. Гилбърт бе най-добрият шахматист в Кеймбридж и на Хасана от постоянните си загуби от Аскам, Елизабет несъмнено щеше да го помоли да й покаже някои печеливши стратегии. Той стигна до целта си и се намръщи. Бърдакът на Нейпиър. После с въздишка влезе в този дом за греховни забавления. Вътре беше топло благодарение на бунтящата камина в ъгъла на преддверието.
Шест млади жени с начервени лица се размотаваха по бельо из просторното помещение с меки килими и скъпи кадифени завеси. Заведението явно процъфтяваше. Посрещна го момиче с къдрава рижа коса, облечено само по фуста, и се представи като Джорджиана. Аскам поиска да разговаря с господин Нейпиър и тя го заведе при собственика, който, за негова изненада, се оказа нисък голобрат мъж на има няма 20 години. Господин Нейпиър. Аз съм Роджер Аскам и идвам по повеля на негово величество крал Хенри. Наредено ми е да издира местонахождението на италианката Изабела, която е работила в това заведение. Вие сте собственик на дома, нали? Младежът кимна. Да. Простете, но ми се струвате доста млад, за да сте собственик на такова голямо заведение. Беше на баща ми. Наследих го. Баща ми. Се спомина. Наскоро. Нещо в начина, по който го каза, привлече вниманието на Аскам. Кога по-точно? Попита той. Преди 10 дни. Прощавайте, че ви питам, но може ли да се поинтересувам как се е споминал? Младият Нейпиър стисна устни и хвърли поглед към стоящата наблизо Джорджиана. Не искам да разговарям за това тук. Взе подплатеното си смека кожа на метало. Елате да излезем навън. След малко Аскам и Нейпиър стояха на студа. Баща ми беше убит, безизразно съобщи момъкът. Открили го с отрязана глава на изток от града. Главата му отсечена ли беше? Поиска да уточни Аскам. Съвсем чисто, потвърди Нейпиър. Без да бъде наранена кожата наоколо. Един овчар го намерил до козята пътека над гробището Мил. Трупът лежал в снега и главата просто била оставена до него. Баща ми беше тръгнал да дири същото момиче, което търсите вие, Изабела. Гърлото на Аскам се сви. Той не разкри на младежа какво се е случило с сър Родерик. Изабела се оказваше опасно момиче. Онези, които я издирваха, биваха сполетявани от ужасна насилствена смърт, а сега с тази задача се занимаваше самият Аскам. Изабела беше особено прелестно момиче, пъргаво и жизнерадостно, с буйна тъмна коса, огромни кафяви очи и красива усмивка, продължи Нейпиър. И освен това, трябва да кажа, много вещо в любовните изкуства. Както явно ви е известно, тя беше специална любимка на краля при посещенията му в Кеймбридж. Известно ли ви е нещо за последните действия на момичето? Попита Аскам. Например, кой е последният му клиент? С оглед на дискретността не пазим записи за нашите клиенти и момичета, отвърна момъкът. Но паметта ни е добра, особено паметта на баща ми. Смятате, че е тръгнал да търси последния и клиент, така ли? Да. Понякога пращаме момичетата в домовете на по-богати клиенти или на онези господа, които не желаят да ги виждат в нашето заведение. Казаха ми, че последната поръчка на Изабела била в частен дом, и баща ми, види се, е отишъл там да я търси. И не се е върнал. И не се върна. Не е пиар кимна. Аскам се намръщи. Я ми кажете пак къде са открили трупа на баща ви. Младежът се завъртя и посочи. До гробището Мил, на около километър и половина натам. Когато Нейпиър протегна ръката си на изток, Аскам видя нещо да се изтъркулва от гърба му на снега. Жълти бучки като от серната почва по подметките на сър Родерик. Бяха се изтърсили от меката кожа на яка, която покриваше шията и плещите му. Аскам го побиха тръпки. Можеше ли този дребосък да е убиецът на сър Родерик? Не му се струваше вероятно, но пък... Господин Нейпиър, може ли да попитам откъде имате това на метало? Това ли? Попита момъкът. Ами, беше на баща ми. Личен подарък от краля в знак на благодарност, задето преди няколко години насочи вниманието му към Изабела. Както виждате, той е с изключително качество. Аскам присви очи. Било е на баща ви, казвате. Почакайте, баща ви с това на метало ли е бил, когато са го открили при гробището? Да. Когато са му отсекли главата, тялото му е паднало върху жълтеникавата пръст. Заразсъждава Аскам на глас. Нейпиър и Родерик са убити на едно и също място. Обаче са намерили телата им на голямо разстояние едно от друго, в южните и източните покрайнини на Кеймбридж. Родерик ли? Озадачи се младежът. В южните и източните покрайнини. Прощавайте, ама какви ги говорите, подяволите? Аскам се сепна. Моите извинения, млади господине. Отвлякох се. Смъртта на баща ви далеч не изчерпва този случай. Благодаря, извънредно много ми помогнахте. 4.
Срещата им приключи и Нейл Пиър се прибра в заведението си. Аскам тръгна по заснежената улица. Мислеше за жълтеникавата почва. Според Блайт такава пръст имало край десетина извора северно и западно от Кеймбридж, но къде точно? Не успя да направи и 100 крачки, когато го спря женски глас. Сър. Той се завъртя. Пред него стоеше момичето от заведението на Нейл Пиър, Джорджиана. Рижите и кадрици бяха скрити под качулката на плаща й. Прощавайте, сър, но когато разговаряхте с господин Нейл Пиър, неволно чух, че издирвате местонахождението на Изабела. Тя ми беше добра приятелка и нейното изчезване ужасно ме натъжи. Другите момичета също се страхуват, понеже слухът се разнесе сред дамите от нашата професия. Какво искате да кажете? Попита Аскам. Джорджиана се огледа нервно. Изчезват публични жени. Три от Питърборо, всички от различни домове, две от Бетфорд, също от различни заведения, както и три от Колчестър, пак от различни бордели. Никой не свързва тези случаи, освен нас, публичните жени, и шерифите и благородниците не ги е грижа за нашите мнения и страхове. Аскам се намръщи замислено. Градовете Питърборо, Бетфорд и Колчестър образуваха широк кръг около Кеймбридж. Мен ме е грижа, отвърна той. Значи нашият похитител е не само опасен, но и хитър. Нарочва проститутки, сигурно защото често са от други места или чужденки, и съответно почти нямат приятели и роднини в града. Не липсват никому. И нарочно отвлича само по една жена от всеки публичен дом, а подир това от друг град, за да не забележи никой. Освен, естествено, жените от вашия занаят. Да, сър, точно така, потвърди Джорджиана. Всички момичета сме уплашени до смърт, сър. Някои от нас се готвят да напуснат града и изобщо тази област и да избягат колкото може по-надалече от чудовището, което отвлича жени от нашия занаят. Тези думи сепнаха Аскам. Да избягате колкото може по-надалече. Повтори той и замислено се огледа. Трябваше му. Роджер се обърна към момичето. Благодаря за информацията, която ми дадохте. Тя може да се окаже по-важна, отколкото предполагате. А сега се боя, че се налага да ви оставя. Трябва да потърся карта. Аскам намери карта на Кеймбридж в кралския колеж и я занесе при Джон Блайт. Той разви картата, разпъна я на една маса и се зае да я проучва. Трупът на сър Родерик е открит тук, край Викърсбрук южно от града, каза на приятеля си Аскам, като постави камъче в южната четвъртина на картата. А обезглавеното тяло на Нейл Пиър е намерено при гробището Мил на изток от центъра на Кеймбридж, ето тук. И постави върху картата друго камъче. Какво мислиш, Роджер? Попита го Блайт. Мисля, че нашият убиец иска да заблуди евентуалните си преследвачи, като пренася труповете колкото може по-надалече от мястото на смъртта им. Затова трябва да открие в Кеймбридж място, където има такава характерна жълта пръст, и което също така е колкото се може по-далече от тези две места. Ето тук, посочи с показалец северо-западния ъгъл на картата Блайт. Тук има значително находище на серна почва край извор, който е превърнат в ров. Аскам се вторачи в картата. Мястото, което сочеше деканът на медицинския факултет, се намираше на почти еднакво разстояние от двете камъчета и беше колкото може по-отдалечено от тях. И имаше още една особеност. Показалецът на Блайт лежеше върху знак с надпис Кеймбриджки замък. 5. Когато Роджер Аскам зави от главния северен път по жълтеникавата пътека, водеща през гъста гора към развалините на Кеймбриджкия замък, вече се смрачаваше. Издигнат преди много столетия, замъкът отдавна беше запуснат и камъните му бяха използвани за построяването на университетските колежи. От главната сграда не се беше запазило почти нищо. Все още стоеше обаче старата тъмница, триетажна постройка сред пълен зводаров, над който минаваше самотен нисък мост. Допреди век бяха продължавали да я използват, наред с страховитите уреди за изтезания край стените й, като градски затвор, но от тогава и тя тънеше в разруха. Гората около замъка почти поглъщаше пътеката и на помръкващата светлина под постоянно силещия се сняг Аскам се зачуди дали да не отложи проучването на руините за сутринта. Ако му отнемеше прекалено много време или се изгубеше, в мрака трудно щеше да намери обратния път. Това можеше да се окаже гибелно, като се имаше предвид студът. Той обаче пресметна, че има достатъчно време да отиде до там и да се върне, затова продължи, като отместваше клоните и увивните растения от пътя си.
Много от клоните край пътеката бяха окастрени и Аскам си спомни, че незаконороденият син на граф Къмбърланд е предприел възстановителни работи по тъмницата на стария замък. Заради задълженията си около образованието на принцеса Елизабет напоследък Роджер прекарваше по-малко време в Кеймбридж, затова не знаеше почти нищо за тези дейности. Навлезе още по-навътре в гората и след поредния завой на пътеката изведнъж се озова пред тъмницата. Забулена от падащия сняг, сградата се издигаше задрова и всякия си каменен зид и зарешетените си прозорчета напомняше за друго, по-жестоко време. Водата в рова беше напълно замръзнала. До тъмницата се стигаше единствено по ниския дървен мост, без парапети, само с по една дебела града от двете страни. Гледката бе погълнала цялото му внимание и тъкмо в този момент Аскам усети съвсем лекичко подръпване заглезена из периферното си зрение зърна някакво движение. Инстинктивно се наведе и нещо си с свистяване се спусна от клоните над главата му, като прелетя на височината, на която допреди миг беше шията му. Последва тупване и когато вдигна поглед, приклекналият Аскам видя, че в клона нади зад него се е забило косило, находчиво закачено на метална люлка. Естествено, беше се препънал в обтегната връв, ловко замаскирана като увивно растение, и така бе задействал полетялото към шията му косило. Капан. Аскам мъчително преглътна. Същият този дяволски механизъм несъмнено беше отсякал главата на Нейпиър старши. Той погледна надолу и установи, че по пътеката има големи ивици жълтеникава пръст, каквато днес вече на два пъти бе виждал. Сърцето му се разтуптя. Всъщност, малко се изненадваше от самия себе си. Беше открил леговището на убиеца. Но Аскам не бе нито ловец, нито рицар, вещ във въртенето на меча. Днес дори не носеше любимия си лък, не му и бе хрумнало, че може да му потрябва, когато сутринта се яви пред краля. Мили Боже, та той беше просто учител. Нейпиър сигурно бе дошъл тук, защото е знаел къде е пратил италианското момиче. И го беше сполетяла страшна смърт. Както и сър Родерик, Аскам нямаше представа как е открил мястото, но предполагаше, че е използвал ловджийските си умения. Каквото и да го бе довело тук, Роджер отлично знаеше какво се е случило с сър Родерик. Макар и физически много по-силен от него, той се беше разделил с живота си. Аскам реши бързо да се върне в кралския колеж, да съобщи на краля и да доведе при замъка въоръжена група. Само че първо трябваше да направи нещо, тъй като не искаше дебнещият убиец да научи, че някой е идвал, върна косилото, което едва не го беше обезглавило, в изходна позиция и отново опана връвта. Тък му приключи с тази задача и понечи да си тръгне, когато чу нещо и се вледени. Женски вик. Идваше от тъмницата. Отчаян, ужасен писък. Там има някой жив. Гласно произнесе Аскам и се втурна към мрачната кула. Стигна до ниския дървен мост над замръзналия ров и се затича по него. Обувките му затрополиха по дъските. Когато влезе в тъмницата, дъхът му секна. 6. Пред очите му се разкри гледка, все едно излязла от някой кошмар. Аскам потръпна от отвращение. От високата платформа, на която стоеше, видя каменна килия, осветена от пламтящи факли и пълна с ужасни уреди за изтезание, саркофази с шипове, клетки, висящи над горещи въглени или ледени вани, железни маски без отвори за очи, стълб за мъчения, две дибии. Мили Боже, помисли си той. И във всяко от тези страховити приспособления беше затворена или прикована млада жена. Двете момичета на дибите бяха мъртви. Бяха изкормени и вътрешностите им се виждаха, но гърдите и коремите им бяха прецизно разрязани, а не разпорени по-касапски. Аскам бързо пресметна, жените бяха 8, всичките полуголи. Някои стенеха, една ридаеше, друга хленчеше, трета крещеше от клетката си над ледената вана, крясъци, които нямаше да чуе никой освен него, защото се намираха на няколко километра от най-близката къща. За Бога, направи нещо, човече, каза си той, излязъл от ужасеното си вцепенение. Извратеният злодей, отговорен за тази адска сцена, очевидно отсъстваше и Аскам се впусна в действие, затича се надолу по каменното стълбище, което водеше към килията, и припряно започна да отключва оковите на момичетата. Докато ги освобождаваше от зловещите уреди, ръцете му трепереха от страх и той час по час се обръщаше да види дали убиецът не се връща в леговището си. Когато пускаше всяко момиче, извикваше: «Бягай! Изчезвай от тук!»
И ужасените жени без повече подкани се втурваха нагоре по стълбището и изхвърчаха през вратата въпреки голотата си. Аскам стигна до дивите. Поклати тъжно глава и пристъпи към последното момиче, онова с безоката желязна маска. С разтреперани пръсти отключи страховития уред, свали го и видя красива млада жена с тъмни очи, мургава кожа и дълга кестенява коса. Изчезналото момиче на краля. Изабела. Попита Аскам. Си. Да, разплакана потвърди тя. Хайде. Той й помогна да се изправи и като я водеше за ръка, тичешком изкачи стълбището и излезе от тъмницата. Навън все още се сипеше сняг и небето помръкваше. Двамата тръгнаха по моста. Трябваше да се измъкнат от гората преди да падне нощта. Обичам да откривам как работят нещата, разнесе се в мрака мъжки глас и те се заковаха на място. Аскам вдигна поглед и видя самотна фигура в другия край на моста над замръзналия ров. Освободените от него жени не бяха стигнали оттатък, защото мъжът им преграждаше единствения път за бягство. Аскам се вледени, защото по-рано същия ден беше чул същите думи, изречени от същите устни. Пред него стоеше незаконороденият син на граф Къмбърланд, студентът Тимоти Хигинботъм. Виждам, че сте открили личния ми кабинет, господин Аскам, спокойно каза Хигинботъм. По-скоро леговище на човек с болен ум, заяви Роджер. Предпочитам да го смятам за любознателен ум, възрази момъкът. Искам да стана най-добрия лекар в Англия. Приемете го като допълнителна подготовка. Докато младежът говореше, Аскам го огледа преценяващо. Беше висок и як, но определено не можеше да се мери с воин като сър Родерик. Тогава как го бе надвил? Що за чудовище използва други хора за своите експерименти? Попита той, като продължаваше да го наблюдава. Младежът като че ли не носеше оръжие. Когато бях по-млад, баща ми ме водеше при жени като тези, каза студентът. Твърдеше, че ще ли да ме направят мъж, обаче те ми се присмиваха. Вече не ми се присмиват. Умоляват ме. И това ми доставя голямо удоволствие. Е, май ме пипнахте, господин Аскам. Надхитрихте ме. Елате и ме предайте на властите. Роджер мина по край ужасените и замръзващи млади жени и продължи по ниския дървен мост. Хигинботън го изчака да стигне до средата, само на 5-6 метра от него, после внезапно се хвърли наляво и натисна един скрит лост. Сякаш монтирана на панти, централната част на моста пропадна в покрития след ров. Момъкът ухилено вдигна поглед, като несъмнено очакваше да види потъващия в ледената вода Аскам. Само че професорът стоеше върху лявата странична града, на която беше скочил в последния момент, за да избегне отварящия се под него капан. Усмивката на Хигинботън помръкна. Сър Родерик се е удавил преди да замръзне, момко, каза Аскам. Сетих се, че си го надвил по някакъв начин, че си го подмамил да падне във вода, от която да не може да се измъкне, например, чрез таен капак в мост над заледен ров. Студентът се обърна и побягна. Аскам го подгони, измина оставащото разстояние от моста по страничната града и после се втурна по пътеката. Снегът се сипеше все по-силно и светлината отслабваше. Когато наближи един завой, иззад дънера на дървото отстрани на пътя се стрелна и юмрукът на Хигинботъм, улучи го и Роджер се строполи на земята. Зашеметен, той вдигна поглед и видя, че синът на графа се е изправил над него. Държеше голям камък и очевидно се готвеше да го използва като оръжие. Не мога да ви позволя да напуснете това място жив, заяви студентът. Уверявам ви обаче, че ще ви открият. Много далече от тук. Аскам се запързаля по задник назад по пътеката, назад от приближаващите се крака на Хигинботън. Претърколи се отчаяно, после изведнъж спря и отново погледна противника си. Само един от нас ще напусне това място, момко. И това ще съм аз. С тези думи Роджер протегна дясната си ръка и рязко дръпна връвта, опъната през пътеката зад него. Косилото изсвистя от дървото и докато младежът осъзнаваше какво е направил Аскам, чисто преряза шията му. Обезглавеният злодей се свлече на земята, като заливаше жълтеникавата пръст наоколо с цяло ведро кръв. Все още проснат на пътеката, Роджер зяпаше в задъха на почуда онова, което беше направил. Господи! Ахна той! Мили Боже! 7. След като се възстанови от шока от сблъсъка си с побъркания Хигинботъм, Аскам заведе спасените момичета в един близък женски манастир. С помощта на монахините се погрижи клетите жени да бъдат облечени и нахранени.
Тръгна си чак след като и последната от тях заспа на топло и сигурно място. Междувременно прати вест на краля, че е открил италианката Изабела, както и кратко изложение на деянията на незаконородения син на граф Къмбърланд, който отвличал, изтезавал и извършвал хирургически експерименти върху проститутки от Кеймбридж и околните градове. Освен това спомена как са намерили смъртта си сър Родерик и Нейпиър старши и потвърди, че за съжаление Хигинботъм е бил убит в хода на разследването. Щом се увери, че момичетата са в сигурни ръце, се отправи към кралския колеж, за да се яви пред крал Хенри, сигурен, че макар и доволен от избавлението на любимото му момиче, негово величество ще иска да получи подробен доклад за днешните събития, смъртта на графски син, дори незаконороден, не беше маловажен въпрос. Изтощеният и премръзнал Аскам се върна в колежа късно вечерта, само за да му съобщят, че преди час монархът неочаквано потеглил обратно за Лондон, за да се заеме с някакви неотложни държавни дела. И така, той се озова на прага на кралския колеж в снежната зимна нощ, след като се беше справил с истинско чудовище по заръка на краля, който вече не бе тук и нямаше да чуе доклада му. Чудеше се дали Хенри изобщо си спомня какво му е възложил тази сутрин. Въздъхна и се затътри към стаите си. На другата зарен принцеса Елизабет, която бързаше да приложи наученото от Джайлс, предизвика Аскам на партия шах. «Къде се изгубихте вчера?» Попита Бес, докато редеше фигурите. «Нямаше ви целия следобед и вечерта. Някой ден ще ти разкажа, но още не е дошло времето», с тъжна усмивка отвърна той. «Хайде да играем. Ти си първа. Комплекс 13. Пролог. Затворът, от който няма връщане, съществуват няколко големи военни мита. Един от най-известните е митът за зона 51, според който военновъздушните сили на САЩ пазят катастрофирал извънземен космически кораб, с който пристигнали извънземни в хангарен комплекс в пустинята на Невада. Според друг мит Адолф Хитлер не се е самоубил в берлинския си бункер преди съветската армия да штурмува града. Съветите всъщност го пленили и го откарали в Москва, където доживял дните си в единична килия, вече напълно побъркан. Според трети в израелската Мосад, най-безпощадната разузнавателна организация на света, знаели заготвените атентати на 11 септември и не съобщили на своя съюзник Америка, защото смятали, че такъв шокиращ ислямистки удар само ще затвърди американската подкрепа за Израел. Интересни конспиративни теории, да. Но един мит отдавна засенчва всички останали. Легенда, за която мнозина разузнавачи в Съединените щати се кълнат, че е истина, особено онези агенти на ЦРУ, които подслушвали някогашния Съветски съюз в ранните години на студената война. В прихванати радиопредавания те чували оплашено шепнещи гласове да говорят на руски за място, което наричали комплекс 13. Комплекс 13. Това била съветската зона 51, строго охранявана база на 30 км от Тунгуска, мястото, където през 1908 година паднал прочутият метеорит, в която съветите уж също държали извънземни същества. Митовете за комплекс 13 са ужасяващи, веднъж влязал там, никой затворник повече не го напускал. Съветите хранели извънземните с затворници и подлагали самите извънземни на отвратителни експерименти. Жертвите на системата на затворите, политически затворници, антикомунисти, дезертьори от армията, познавали комплекс 13 под друго име. Затворът, от който няма връщане. Но после се случило нещо странно. Според ЦРУ комплекс 13 бил разформирован през декември 1959 година, угасили пещите му, затворили железните му врати и изтрили това място от картите. След тази дата той престанал да се споменава в каквито и да е съветски източници. И от тогава никой не го е откривал. През 1959 комплекс 13 изчезнал от историята. Самотната планина, Тунгуска, североизточен Сибир. В наше време, американските войници не биваше да са там, в пустинните северно-сибирски планини на хиляди километри откъдето и да е, нарушавайки суверенната руска територия. Тъй като бяха въоръжени и носеха бойни униформи, те формално извършваха акт на военна агресия. Но на тези 12 калени в сражения бойци от разузнавателната част на морската пехота не им дремеше. Тяхната операция щеше да е кратка. Да проникнат вътре, да се уверят, че това е същият комплекс, да съберат каквито документи по въпроса намерят и да изчезнат.
Защо ли? Защото беше спешно. Властите в собствената им родина имаха огромен проблем и това можеше да се окаже единственият начин да го решат. Там отдолу е. Рокмайер посочи зловещия черен връх, който се издигаше пред тях. Мрачният монолит се извисяваше към небето и отсамният му склон беше покрит с скални отломъци от огромно срутище. Главен сержант Рокмайер държеше звукочестотен скенер и го насочваше към върха. Уредът показваше, че вътре има система от пещери, само че пещери с прави ъгли. Пещери, създадени от човек. Майстора, командирът на отряда пристъпи напред. Лейтенант Джонта. Армстронг беше мълчалив, но вещ специалист по необичайни операции. Освен всичко останало, той бе открил Саддам Хюсейн в една дупка край Тикрит и пак той беше заловил Бен Ладен след ожесточена престрелка в таджикистанска пещера. Америка още криеше тази информация от света. Той беше човекът, когато морските пехотинци викаха за най-мъчните операции. Позивна, майстора. Армстронг включи в действие единствената тежка техника, с която разполагаше отрядът, тунелопробивна машина М-19М, нещо като танк с голяма конична пробивна глава върху главния купол. Картицата зарева и впизаби в планинския склон. След час стигна на 200 метра дълбочина. Където удари в желязо. Порталът на комплекс 13. Фада, лъчи на фенерчета в мрака, общо 12, пронизващи тъмното пространство. Водени от Армстронг, морските пехотинци стигнаха до гигантския железен портал на комплекс 13, близо 50 години останал скрит под срутището и сега разчистен от тунелопробивната машина. Върху разбитата желязна каса с спрей бяха написани на руски прочутите думи на Данте, надежда всяка тука оставете. Въпреки това влязоха. Леле, когато адът замръзне. Имаше право. Наистина приличаше на ад, само че. Замръзнал. Непосредствено зад железния портал видяха гигантски сив бетонен товарен док с стъклени административни офиси от двете страни. Навсякъде имаше кръв, по бетонните стени на дока и стъклените прозорци на офисите, отвратителни дълги маски. По пода бяха пръснати части от човешки тела, запазени през десетилетията от невероятния студ, части от тела, които изглеждаха полуизядени. Всичко беше покрито с дебел пласт с креш. След товарния док минаха през тежка стоманена врата и се озоваха пред широковито стълбище, което се спускаше в мъгливия мрак. Армстронг се вторачи надолу. И в този момент нещо голямо прелетя ниско и бързо зад тила му и с пронизителен писък чисто откъсна главата на пехотинеца, който го следваше. Лейтенантът се завъртя и Рокмайер откри огън по съществото. Трак! Улучи го и то се блъсна в най-близката стена. Умиращото създание се строполи на пода с скимтене. Останалите 11 морски пехотинци се струпаха около него. Голямо колкото човек, той имаше мазна люспеста кожа и прилепови крила. Малко приличаше на птеродактил, летящ динозавър, само че с по-развита, по-сложна глава като на миниатюрен дракон. Майко Божия, това нещо с един замах откъсна главата на Каздан. Господи, същото е като ония двете, които видяхме край езерото Груум. Това означава, че руснаците може да имат и от по-големите, отбеляза Армстронг. И тъкмо за това сме тук. Бъдете внимателни. Тухи и Десуза, оставате тук на пост. Останалите продължаваме. Време е да си покажем ногтите. И те се заспускаха по стълбището. Стълбището и хангарът. Стълбището беше с открити страни. То всъщност представляваше висока спираловидна конструкция, окачена на тавана на громадното подземие. Само че не стигаше до самия пот на хангара, а свършваше на десетина метра височина с дълъг прав коридор, също висящ над пода. Защото точно под дългия коридор в центъра на този хангар се намираше причината за съществуването на комплекс 13. Космически кораб. Корабът, с една дума, той беше великолепен. Беше великолепен дори под пласта 50 годишен скреж. Имаше аеродинамичен силует и сребрист корпус, брониран и твърд, две извити надолу криле, висока опашка и три изполински двигателя. Абсолютно извънземен. Суперяк. Изглеждаше почти невредим, освен смачкания му нос, резултат от жесток сблъсък преди много години.
Цялото огромно пространство наоколо беше запълнено от извънземна структура с множество отвори, нещо като гнездо или триизмерна паяжина, осеяна с хиляди отвратително слузести дупки. Също покрита с скреж, тя се разгръщаше около кораба и се изкачваше по стените на хангара. Цареше пълна неподвижност. Там. Армстронг посочи един малък офис, закрепен за стената в самия край на коридора далеч под тях. Това трябва да е лабораторията. Напред. И те се втурнаха надолу по стълбището. Докато тичаха, от гнезда по стените на хангара се появиха още дракони с човешки ръст. Устремиха се към напомнящото на двойна спирала стълбище и спускащите се надолу морски пехотинци откриха огън по тях с автоматите си. Драконите запищяха и някои се запремятаха надолу, като отчаяно размахваха криле и се гърчеха. Един от морските пехотинци беше сграбчен и запратен от 30 метра височина към паяжината долу. Тя умекоти падането му и боецът оцеля. За около 2 секунди. Прас. От най-близката дупка се стрелнаха дяволски яки ногтести лапи, които дръпнаха крещящия клетник вътре. После. Хрус. От дупката изригна страховит гейзер човешка кръв и виковете замлъкнаха. Истинският, мамка му. Изпсува морският пехотинец за Армстронг. Лейтенантът не му обърна внимание и продължи да тича по коридора. В същия момент вдясно пред него кацна един от крилатите дракони и оголи зъби. Два мощни изстрела с пистолета му Дезерт Игл откъснаха главата на създанието. То се олюля и падна от коридора, като му освободи пътя. Зад него в бездната полетя още един морски пехотинец. Вече бяха с трима по-малко. Армстронг стигна до лабораторията и установи, че вратата е заключена. Четири изстрела решиха проблема. Той отвори вратата с ритник и влезе. Лабораторията на смъртта. В лабораторията беше тихо като в гробница. Нямаше писъци, нямаше гърмежи, нямаше кървави гейзери. Армстронг и хората му се разгърнаха. Папки, записки, каквото намерите. Нямаме много време. Действайте. Кеп, охранявай вратата. Морските пехотинци се хвърлиха да изпълнят нарежданията на Армстронг. Той се огледа. Маси, бюра, кантонерки, банки серум, всичко заскрежено, отдавна изоставено. Въгъла лежеше човешки труп, покрит след, свит в ембрионална поза, умрял от измръзване, но цял, неизяден. Докторе. Повика Армстронг медика на частта. Провери го. Доктора приклекна до мъртвеца и го огледа. Умрял е от измръзване, сър. Сигурно се е заключил тук, за да се спаси от извънземните. Някой възкликна. Господи, тия записи са от 1938, когато открили кораба заровен на 800 метра дълбочина под Тунгуска. Съветите решили, че метеоритът през 1908 всъщност е бил той. И че при катастрофата просто е потънал дълбоко. Друг прибави. Докарали го в тая база и го проучвали години наред, като навлизали все по-навътре в него. После в средата на 1956 открили съществата в най-вътрешното помещение. Обаче били замразени в някаква хибернационна камера. Спели. И тъпите съвети ги събудили. Само след 3 години всичко било приключило. Армстронг още стоеше до замръзналия труп. Мъртвецът стискаше в ръцете си голям бележник. Лейтенантът го вдигна, отвори го и зачете знаеше руски. Извънземните обожават вкуса на човешко месо. Живо човешко месо. Не докосват мъртвите затворници. Днес видях как хвърлят в кораба антикомунистическия писател Полемов. Не беше толкова смел, колкото в своите антисоветски писания. Пищеше като женка, докато го влачеха по коридора и го мятаха долу. Друг запис. Тези същества, изглежда, не са строителите на кораба. Развитието им е на доста по-ниска степен. В кораба са открити останки от поне още 9 извънземни вида, всичките мъртви. Оцелял е само този вид. Дали корабът не е транспортирал животни, които са избягали? И после. Съществата явно преминават през три жизнени фази. Детска, през която приличат на плужеци, възрастна, през която приличат на летящи дракони, и накрая свръхвъзрастна, през която са най-едри и живеят в дупките на огромната паяжина могила. Детската фаза трае приблизително 5 седмици, възрастната и свръхвъзрастната – по 10 седмици. Общата им продължителност на живота е 25 седмици.
Жизненият им цикъл напомня този на обикновената пеперуда, само че с още една фаза. Малкият плужек се превръща в голям крилат възрастен индивид, който пак става пашкул и се превръща в много по-голямо създание. Според другаря доктор Карлов, през петата седмица от свръхвъзрастната фаза съществата се размножават безполово. Въз основа на досегашните наблюдения той смята, че всеки свръхвъзрастен индивид ражда по две малки. Към края на бележника обаче ясният почерк отстъпваше мястото си на хаотични, разхвърляни и отчаяни драсканици. Изгубихме контрол над комплекса. Карлов е сбъркал. Съотношението изобщо не е 1:2. Така е само при първото поколение. Второто поколение свръхвъзрастни са родили по 4 малки. Следващото – по 8. И следващото – по 16. Размножаването им излезе извън контрол и те превземат комплекса. Последният запис гласеше. Заповедта е дадена. Комплекс 13 е обкръжен от войски на спецназ, които, наред с температурата навън, държат съществата вътре. Комплексът ще бъде погребан под свлачище, предизвикано с взривове. Затворен в тази лаборатория, аз не мога да изляза, освен ако не искам да мина сред хиляди човекоядни създания. Ще умра тук. Бог да се смили над душата ми заради стотиците мъже, които пратих на смърт. Армстронг прибра бележника в раницата си и извика. Открих информация за размножаването им. Аз, за това как се убиват, съобщи един от хората му. Съветите са ги подлагали на експерименти с различни температури. Топлината не върши работа, оцелявали при свръхвисоки температури до 1000 градуса Целзий. Нищо чудно, че гранатите ни не ги унищожаваха, обаче не издържат на студ. Според тези данни съществата загивали при температура под минус 35 градуса. Ето защо са затворени тук, каза доктора. Тъкмо тази информация ни трябваше, заяви Армстронг. Да изчезваме. Бягство от ада, изскочиха от лабораторията. Над хангара вече летяха списъци десетки дракони с човешки ръст. Докато тичаха, лейтенантът и неговите морски пехотинци стреляха във всички посоки и поваляха съществата около себе си. Тъкмо стигнаха до витото стълбище за нагоре. Когато от пода на хангара се разнесе силно гърлено ръмжене, всички се вцепениха. Пронизителните писъци на по-малките дракони стихнаха. После от напомнящата на паяжина структура около кораба с мощно изпръщяване изскочиха 5 големи свръхвъзрастни индивида. Бяха огромни, и не само имаха тиранозавърски глави, но и големината и телата им бяха като на тиранозаври, обаче с громадни размахващи се прилепови криле и 6 ноктести лапи, с които хващаха плячката си. Муцуните им бяха ужасяващи, дългоноси, с твърда кожа и гигантски челюсти, в които святкаха половин метрови зъби. А как се движеха само? Исполинските супердракони излетяха във въздуха и закръжиха около стълбището като чудовищни прилепи, като чаткаха с зъби към Армстронг и неговите хора. Едно от страшилищата прехапа на две първи е попаднал му морски пехотинец. Друго сграбчи двама с лапите си и ги натика в устата си едновременно. И в двата случая съответното същество моментално повръщаше храната, като разпръскваше навсякъде кръв и частично смлени човешки части. Това явно представляваше някакъв специфичен метод на хранене, защото останките едва успяха да паднат долу, когато от паяжината изпълзяха стотици малки плужековидни създания и започнаха да ядат късовете месо. Трети свръхвъзрастен индивид се понесе към самия Армстронг, но майстора само се завъртя към него и стреля право в лявото му око с едрокалибрения си дезерти. Окото на гигантското същество избухна в орбитата си. Чудовището запищя, запремята се надолу и се стовари върху кораба, като се гърчеше и размахваше лапи. На витото стълбище бяха останали само 5 морски пехотинци. Лейтенантът и още 2 тъкмо бяха изкачили най-горните стъпала, когато 2 свръхвъзрастни индивида атакуваха самото стълбище, откъснаха цялата конструкция от тавана и тя полетя надолу. Заедно с последните 2 морски пехотинци, подобно на бавно падащо дърво, стълбището се удари в сребристия кораб и паяжината, като по пъти разби висящия коридор. В хангара никога повече нямаше да стъпи човешки крак. Изходът. Армстронг завари 2 оставени на пост бойци, Тухи и Десуза, проснати мъртви на площадката на вече унищоженото вито стълбище. 3 от по-малките дракони ядяха труповете им.
Смутени от внезапната поява на лейтенанта, мини-драконите вдигнаха омазаните си с прясна кръв муцуни и в следващия миг с изумителна бързина се нахвърлиха върху Армстронг, доктор и Рокмайер. Тримата морски пехотинци едновременно се приведоха и чудовищата се стрелнаха над тях. Бойците светкавично се завъртяха и стреляха с автоматите си МП-5 след съществата, като разкъсаха телата им на парчета. Драконите се запремятаха надолу като улучени изтребители. Тримата пак затичаха. Устремно и бързо. Вече и отчаяно. Стигнаха до грамадния товарен док. И щом зърна портала, Армстронг си помисли за студа навън, който щеше да им осигури безопасност. В този момент от дълбините на комплекса се появиха свръхвъзрастните индивиди. Един от тях с тежко тупване кацна на бетонния пот, вдигна огромната си глава и изрева свирепо. Гърленият еко разтърси стените на помещението. Армстронг понечи да се обърне и да погледне назад, но се препъна в един труп и тромаво се просна по очи. Падането му спаси живота, ала доктор и Рокмайер нямаха този късмет. Докато лейтенантът падаше, един от свръхвъзрастните индивиди връхлетя отгоре и прехапа с зъби двамата морски пехотинци през кръста. Четирите половини се строполиха на пода. Останал съвсем сам, Армстронг с залитане и препъване измина последните няколко метра и се измъкна през железния портал на комплекс 13, под думите надежда всяка тука оставете. Хвърли се в дългия тунел, който бяха пробили хората му, и веднага усетил по-студения въздух, се завъртя да погледне назад. Тъкмо на време, за да види широко раззинатата паст на един свръхвъзрастен индивид, която се приближаваше към лицето му. Успя да зърне само зъбите, езика и дълбокото тъмно гърло на чудовището и после. Штрак. Челюстите се затвориха само на 3 см от носа му. Джонта. Армстронг седеше. Позадник на ледената земя. Точно пред 4 от гигантските крилати свръхвъзрастни индивиди, тези грамадни извънземни дракони, всичките извисили се над него с отвратителните си зли муцуни, сякаш захилени с човекоядна кръвожадност. Но те не излязоха през огромния железен портал. Не можеха да излязат. Защото беше прекалено студено. Армстронг се бе спасил. На косъм. И той напусна тунела, напусна комплекс 13, с цяла раница информация. Навън го прибра хеликоптер, от който лейтенантът предаде по радиостанцията безценните си сведения в щатите. В зона 51 при езерото Груум в щата Невада, прословутата секретна база, където неколци на американски военни изследователи в момента се намираха под атака от страна на бързо размножаваща се колония приличащи на дракони извънземни, събудени от спокойния си сън в самотния извънземен кораб, скрит в подземния хангар на базата. Мъртвият принц, старият пазител, Монсен Мишел, Франция, 1454. Всеки ден в продължение на цели 3 месеца старият монах от Изгрев до Залес наблюдаваше работата на Дю Кристо. Това беше необичайно. Всички други обитатели на манастирския остров, монасите, монахините и местното население, предпочитаха да зяпат царствените гости. Но докато Дю Кристо работеше в катедралата, грохналият монах нито за миг не го изпускаше от поглед. Плешив и прегърбен, той се казваше брат Михаел и беше клисар на огромния храм. Ден след ден монахът сядаше на първия ред и гледаше как Дио Кристокове и рендосва, възстановявайки пострадалата от пламъците църква. Разбира се, в катедралата на Монсен Мишел се съхраняваха едни от най-ценните католически реликви в цяла Европа, например, огромно дървено разпятие, което висеше над ултара и уж съдържаше късче от истинския Христов кръст, златни потири и сребърни поставки за факли. Брат Михаел пазеше всички тези богатства. Това се повтаряше всеки ден. Или по-точно, до сутринта, в която откриха тялото на престолонаследника, разпнато на големия дървен кръст над ултара. Трупът, принцът висеше в почти същата поза като Христос. Бяха го приковали към гигантското дървено разпятие. И както бързо заключи от кървавите рани на китките му Дио Кристо, кален в много битки ветеран от току-що приключилата война, принцът трябваше да е бил още жив, когато са го приковавали. Дори самият факт, че френският престолонаследник, дофинът, е бил убит в манастира, щеше да хвърли в паника абата на Монсен Мишел. Само че положението беше по-лошо. Много по-лошо. Понеже насам пътуваше кралят. Щеше да пристигне след 3 дни. И тогава щеше да узнае,
че неговият първороден син и наследник на френския трон е мъртъв. Следователят, за щастие Диокристо отсъстваше по време на убийството, беше си взел двудневна почивка, за да гостува на някакви свои стари приятели в Байо. И се върна в манастира в понеделник сутрин, когато откриха трупа. Честно казано, това едновременно го радваше и го караше да съжалява. Радваше го, защото не беше заподозрян. И съжаляваше, защото абатът го помоли, като безпристрастен външен човек, бивш военен командир, а сега и кралски архитект, да открие убийца. Не му допадаше много идеята да надникне зад завесата на живота в Мон-Сен-Мишел, всеки манастир си имаше своите тайни, но знаеше, че неговият приятел кралят ще иска да получи обяснение за убийството. Трябва да разполагам с пълна свобода на действие, заяви Диокристо на абата. Ще получите каквото пожелаете, господин архитект. Тогава да огледаме место престъплението. Скоро Диокристо стоеше в огромната катедрала. Престолонаследникът все още висеше на кръста с широко разперени ръце и клюмнала глава. Диокристо проучи всяко ъгълче на храма, но не се натъкна на нищо особено. После обаче забеляза малко балконче почти под самия свод. Вратата му зееше. След кратко изкачване Диокристо излезе на балкончето, от което се разкриваше чудесна гледка към цялото вътрешно пространство на катедралата. Нещо изхрущя под краката му. Той погледна надолу и видя няколко камъчета, всичките оранжеви. Приличаха на чакъла, с който бяха настлани някои от елеите в манастирската градина. Хехме, замислено каза Диокристо. Върна се при абата, който го чакаше долу. Тая заран някой напускал ли Мон-Сен-Мишел? Не, отвърна духовникът. Според записите на портата абсолютно никой не е напускал острова. Първо това проверих. Което означава, че убиецът продължава да е сред нас, заключи Диокристо. Че все още е на острова. Затворете Мон-Сен-Мишел, абате. От сега нататък никакво влизане и излизане. Островният манастир. Поводът за идването на дофина и неговата свита на Мон-Сен-Мишел беше исторически. След 116 годишна кръвопролитна война с англичаните, която по-късно щеше да стане известна като 100 годишната война, цяла Франция празнуваше. И Мон-Сен-Мишел, възхитителният манастир, кацнал на върха на своето островче в залива Сен-Мало, толкова нависоко, че се виждаше от 20 мили, щеше да е център на тържествата по случай мира. По време на военните действия островният манастир беше устоял на три английски обсади, едната от които предвождана от самия жесток крал Хенри Пето Римско. Ала обсадите бяха нанесли тежки рани на светата обител и след края на войната тя се нуждаеше от основен ремонт. И за това с цената на огромни разходи негово величество бе пратил своя кралски архитект Робер Диокристо да възстанови порутените манастирски укрепления и пострадалата от пожар катедрала. И сега кралят идваше да види как се е справил. Дофинът и двамата му братя, принцовете Луи и Филип с съответните си придворни бяха пристигнали една седмица по-рано, за да подготвят височайшата визита. Но както щеше да установи Диокристо, по време на престоя си на Мон-Сен-Мишел престолонаследникът и неговата свита се бяха държали като извънредно лоши момчета. Клисарят, Диокристо установи работното си място в трапезарията. То се състоеше от маса и два стола, единия за него, а другия за свидетеля, когато разпитваше. Първо повика стария брат Михаел, грохналия клисар на катедралата, монаха, който наблюдаваше работата му през последните три месеца. Светът най-после се отърва от тоя гаден злосторник, процеди през беззъбите си венци брат Михаел. Дофин или не, той има за какво да трепери, когато се изправи пред Божия съд. Аха, помисли си Диокристо. Това следствие всъщност може да се окаже доста кратко. Какво ви кара да говорите така? Попита той. Дофинът беше кълпазанин. От най-глезените. Напиваше се, богохулстваше до забрава и развратничеше. Диокристо кимна. Сексуалната ненаситност на младия дофин беше общо известен факт. Често се случваше някоя прислужничка да роди 9 месеца след негово посещение при един или друг провинциален благородник. Всички сме грешни, брат Михаел. Дофинът заслужаваше ли смърт за тези си грехове? Клисарят се наведе напред и сниши глас. За стореното от него на Мон-Сен-Мишел той трябва да гори в ада, господин архитект. Той. Старецът явно не можеше да се насили да го произнесе. Той обезчести няколко от по-младите монахини.
Дьо Кристоф дигна поглед от записките си. Какво е направил? Брат Михаел се просълзи. Може и да се държеше воинствено, но определено не беше убиец. Пък и разпъването на дофина изискваше сила, каквато старецът не притежаваше. Дьо Кристоф опита друга насока. Вие живеете в жилище до катедралата, нали, братко? Да. И обичате своята катедрала, нали? В крайна сметка вие ме следяхте като ястреб през цялото време, докато работех. Обичам тази катедрала, господин архитект, потвърди старият монах. Тя е светиня, благословена от самия архангел Михаил. Наистина я обичам. Щом толкова много я обичате и като знам как усърдно бдите над нея, как така не сте станал свидетел на убийството на престолонаследника? Брат Михаил се намръщи. От време на време всички имаме нужда от сън. Престъплението е било извършено, докато съм спял. Братята ще потвърдят алибито ми. Както и вие ще потвърдите тяхното, помисли си Дьо Кристоф. Благодаря, брат Михаил. За сега това е всичко. Сестра Мадлен, младата монахиня, която седеше пред Дьо Кристоф, се разплака. Беше се огънала още при първия въпрос. Подобно на много от младите монахини в манастира, тя бе селско момиче без особено образование, на което женските метоси в обител като Монсен Мишел осигуряваха поне някакъв сносен живот. Да, извика тя. Направих го. Отдадох му се. Той ме напи звино, притъпи сетивата ми. После ме обърка с хитрия си език, каза ми, че кралят на Франция бил крал само защото така искал Бог. И тъй като той щял да е следващият крал на Франция, значи Бог го бил избрал. И тъй като той желаял моето тяло, значи Бог желаял да му се отдам. И затова легнах с него и сестра Арабел. Легнали сте с него и сестра Арабел? Едновременно ли? Дьо Кристоф почти се задави. Да. Младата сестра Мадлен явно не беше сигурна дали това е нещо необичайно. Братята му легнаха с сестра Филипа и сестра Маргарита в другия край на спалнята на престолонаследника. Тя засрамено наведе глава и млъкна. Дьо Кристоф, който беше виждал много неща в живота си, мъчително преглътна. Значи е било. Оргия, така ли? Попита той. Да. Колко монахини присъстваха? 4. И колко от тях участваха в оргията? Всичките, господине. Колко от хората на Дофина бяха там? Само 3. Той и двамата му братя. Е, поне първия път. И други пъти ли е имало? Дьо Кристоф дигна вежди. Преди 3 нощи Дофинът ни повика в спалнята си, където се отдадохме на същия грях. Втория път бяхме само ние с сестра Арабел и 3-мата принцове ни се изредиха. А третата вечер, с нощи, се събрахме най-много хора, 12 монахини, 3-мата принцове и 2-ма от младите им камердинери. Дьо Кристоф само я зяпна. Как се чувствахте после? Едва успя да произнесе той. Тя отново наведе глава. Чувствах се ужасно, господине. Чувствах се мръсна. Осъзнах, че той е използвал хитростите си, за да ме убеди да се отдам на най-греховните плътски желания. Бяхте ли гневна? Да. Чувствахте ли се безпомощна? Да. Достатъчно гневна и безпомощна, за да убиете престолонаследника ли? Младата монахиня се извърна. Не. Тихо отвърна тя, сякаш изпитваше съжаление. Това го изненада, но преди да успее да каже нещо, момичето продължи. Хареса ми, господин архитект. Цял живот съм се чудила за плътските наслади и най-после ги познах. Те са възхитително прекрасни и не знам защо трябва да се срамуваме от тях и да изпитваме вина. Погледна го с простодушните си очи и добави. Честно казано, изобщо не бях гневна, господин архитект. Всъщност ми хареса. Вторият в реда на наследниците, младият принц Луи небрежно се беше отпуснал на стола срещу Дьо Кристоф, като че ли не му дремеше за абсолютно нищо. Което можеше и да е истина, понеже сега той бе дофин, следващият в реда на наследниците на трона. Искате да знаете дали съм убил брат си, нали? Ухили се Луи. За да стана крал. Мина ми през ума такова нещо, отвърна архитектът. Ще излъжа, ако ви кажа, че на мен пък никога не ми е минавало през ума. Но не. Не съм го убил. Имам свидетели, които могат да потвърдят алибито ми. Кои? Един кавалер не разкрива такива неща, пак се ухили принцът. Спали сте с монахиня, нали? Директно го попита Дьо Кристоф. Голям кавалер. Принцът подскочи на стола. Откъде?
Не ме подценявайте, ваше височество. И вие не ме подценявайте, господин архитект, сопна му се Луи, стана, отиде при близкия шкаф и извади от него светло-оранжева керамична чаша. После си наля вода от една бутилка, седна и продължи да говори. Ще е по-благоразумно, ако внимателно си подбирате думите. Защото ако сега ми повдигнете лъжливо обвинение, когато умре баща ми и аз стана крал, ще свършите дните си в килия, където компания ще ви правят само плъховете и собствените ви крясъци. Докато пиеше, принцът спокойно гледаше Дю Кристо. Значи с нощи сте били с някоя от монахините, така ли? Попита архитектът. Всъщност с две. Луи се ухили. В спалнята си. С сестра Арабел и сестра Маргарита. Тримата бяхме заедно с други, преди да решим да се осамотим в моята стая. Отделили сте се от по-голямата оргия. Да. И повярвайте ми, доколкото видях, скъпият ми покоен брат престолонаследникът си беше съвсем жив. И жизнен. Когато си тръгвахме. Дю Кристо втренчено изгледа наглия младеж, който сега беше първи в реда на наследниците. Принцът бутна стола си назад и се изправи. Успех в следствието, господин архитект. Помощникът, този следобед Дю Кристо разпита още десетина монаси и монахини, сред които и самия абат. Не се появиха никакви улики. На смрачаване той излезе на огромната тераса, която гледаше към ширналия се залив Сан-Мало. Абатът го последва навън. Как върви? За сега никак. Дю Кристо видя неколци на монаси да пресичат двора под тях. Всички носеха чашите си с вода и явно се оттегляха да спят. Сред тях забеляза стария брат Михаел, който говореше нещо на много по-едър от него млад монах, истинска канара. Кой оня? Попита архитектът. Монахът, на когото говори брат Михаел? А, това е брат Барнабас, отвърна абатът. Той е полуидиот. Но е много набожен, почти колкото брат Михаел. Двамата много си допадат, брат Барнабас боготвори стария брат Михаел, подражава му във всичко. Всъщност той е помощник клисар на катедралата. Помощник клисар ли? Дю Кристо вдигна вежди. Да. Брат Михаел не ви ли го спомена? Не. Архитектът се вторачи в грамадния монах. Възможно ли е той да извърши убийството? Брат Барнабас ли? Възкликна абатът. Не. Той е най-добродушният великан на света. Як, но кротък, тих като мишка. Не мога да си представя що за скверност би разгневила брат Барнабас, камо ли да го накара да убие човек. Дю Кристо се намръщи. Хеме, все пак мисля утре да го разпитам. Разходката, уморен от целодневните разпити, Дю Кристо реши да се разходи из Мон-Сен-Мишел и да разгледа някои от местата, за които беше слушал. Отиде в катедралата и впери поглед в кръста, на който бяха разпнали престолонаследника. А после и във високия балкон, където беше открил оранжевите камъчета от градината. След това се заскита из сградите и накрая стигна до спалнята на дофина. Оказа се по-малка, отколкото си я представяше, много по-малка. Легло с балдахин, стол, прозорец. Вътре едва щяха да се поберат 7 души, при това натикани плътно един до друг. Не повече от 7. Но сестра Мадлен беше казала. Я чакай, архитектът замръзна на място. Ех, Дю Кристо. Какъв си глупак? Защо реши, че всичко се е случило тук? Обяснението. Дю Кристо влетя в спалното помещение на монахините. Няколко от тях се разпищяха при вида на мъж сред тях, но той не им обърна внимание. Къде е сестра Мадлен? Извика архитектът. Къде е? Младата монахиня излезе напред. Да, господин архитект. Третата оргия, с нощи. Тя не е била в спалнята на престолонаследника, нали? Ами, не. Сестра Мадлен се изчерви. Понеже спалнята на принца е прекалено малка, за да побере 17 сладострастни тела, 12 монахини, 3 принцове и 2 камердинери, ако си спомням вярно. Е, къде беше третата оргия? Попита той, въпреки че вече знаеше отговора. Сестра Мадлен извърна очи. Къде беше? Повтори Дю Кристо. Младата монахиня мъчително преглътна. В катедралата, господине, около олтара, на светлината на много свещи. Навсякъде имаше голи тела, които извършваха всякакви сексуални актове, и естествени, и противоестествени, търкаляха се в храма, по стъпалата, по пода, а престолонаследникът лежеше върху самия олтар с сестра Филипа, която стенеше в екстаз.
Диокристо видя сцената във въображението си, но видя и човека, който беше наблюдавал всичко от високия балкон под свода на катедралата. Човек, който държеше оранжева керамична чаша, сигурно бе отишъл да си налее вода през нощта и като бе чул шум от църквата, се бе качил на балкона, за да провери, и беше станал свидетел на това светотатство. Оскверняването на Божия ултар от самия престолонаследник. Шокиран от гледката, убиецът беше изпуснал чашата си и тя се беше счупила. После бе успял да събере повечето оранжеви черепи, но не всички. Беше изчакал развратниците да напуснат катедралата, беше изчакал дофина да остане последен. Значи трябваше да е достатъчно едър, за да го надвие. Достатъчно як, за да го прикове на кръста и да го вдигне над ултара. И достатъчно страстен в набожността си, и достатъчно тъполумен, за да убие френския престолонаследник заради извършеното от него светотатство върху Божия ултар. Диокристо чу гласа на абата в главата си, не мога да си представя що за скверност би разгневила брат Барнабас, камо ли да го накара да убие човек. Аз пък вече мога да си представя, каза той на глас. Кралят пристигна след 2 дни. Естествено, вестоносците вече му бяха съобщили за смъртта на сина му. Диокристо му разказа всичко, за оргиите, убийството и убиеца, громадния полуидиот брат Барнабас. Негово величество реагира странно. Поиска да види убиеца. Доведоха брат Барнабас. Кралят го огледа внимателно. Никой не смееше да гъкне. Монархът се взираше в безмълвния брат Барнабас. После тихо каза. Този човек няма да бъде наказан. Синът ми се е опозорил на Божия ултар. За негово съжаление, Бог е видял всичко. 12-те монахини, които бяха участвали в оргиите, бяха порицани, но също получиха прошка и им позволиха да изберат дали да водят чист живот, или да се откажат от монашеските си обети. 8 се покаяха и останаха. Но 4 от опозорените жени, най-младите монахини, сред които и сестра Мадлен, решиха да напуснат манастира. Що се отнася до Диокристо, след 1 седмица той щеше да си тръгне от Монсен Мишел, за да не се върне никога повече на острова. Екскурзии във времето. Офисът на Екскурзии във времето ООД, Остин, щата Тексас. 1 януари 2006, 12:00. Гигантските букви крещяха добре дошли в Екскурзии във времето. И пред огромния билборд стояха Мич Рали и още 5 известни личности. Цяла армия фотографи и репортери ги снимаха и им задаваха въпроси. Господи, как ги мразя тия неща? Измърморирали. Стига бе, Мич. Я по-бодро. Прошепна му красивата блондинка до него, докато се усмихваше към обективите. Ще е страхотно. И ние ще го преживеем първи. Австралийският писател Мич Рали беше пристигнал в Тексас, за да представи последния си роман, 7-те смъртоносни чудеса. Успехът на книгата му бе осигурил покана за това събитие, шумно рекламираното откриване на екскурзиите във времето. Той се обърна към момичето. Стара семейна приятелка, Лора се справяше отлично в живота. Тя не само беше модел на Калвин Клайн, но и... Е, Хъмбърт, каква рецензия ще напишете сега? Извика един журналист от навалицата. Гърбавият очилат мъж вдясно от Мич се прокашля. Всички се бояха от литературните рецензии, които 55-годишният Хъмбърт Хюс публикуваше в Нью Йорк Таймс. Хората от екскурзии във времето постъпваха много смело, като го бяха поканили. Мич Рали знаеше за него нещо любопитно, известно само на малцина други. Преди година Хюс беше пратил ръкопис на роман в нью-йоркски и лондонски издателства, които го бяха отхвърлили като ужасно скучен. Днес обаче иначе намусеният критик демонстрираше чудесно настроение. Дори носеше бутилка Дон Периньон от 1932, за да полее повода с другите пътешественици, Мич, Лора и трима популярни спортисти. Изведнъж светлините помръкнаха и на сцената излезе нова фигура – Тателис, енергичният президент на екскурзии във времето ООД. Дами и господа! Извика той. Добре дошли! В екскурзии във времето? Елис вдигна ръце и изполинският билборд се раздели на 2 половини. Зад тях се показа залата за пътешествия. Залата за пътешествия приличаше на ултрамодерна лаборатория. В центъра имаше кръг от 6 сребърни кресла, завинтени за пода като стоматологични столове, с куполовидно устройство върху облегалката за главата. Тук става магията. Обяви Тателис. Тук нашите гости ще се отправят на своето пътешествие в...
Включи се видеоекран и се разнесе на певен дикторски глас. Древната империя. Посетете света на древен Египет, където ще живеете като фараон. Операция Оверлорд. Преживейте лично бойните действия през Втората световна война. Или Динозавърленд. Любителите на природата могат да се отправят на тази живописна екскурзия на Земята, каквато е била преди 75 милиона години. А за онези, които не са чак такива любители на природата, предлагаме лов на тиранозаври. Имаше още три екскурзии, едната от които се казваше Суперзвезда и даваше възможност човек да живее в свят, в който е най-известната личност. За да сътворят световете на екскурзии във времето, нашите опитни програмисти работиха с най-добрите специалисти по история, природни науки и космическа геодезия, продължи Тателис. Като използва техните данни, нашата патентована програма Ultimate World 2 пресъздава реалистични обстановки, основаващи се на действителния терен и градската среда на нашата планета. И когато штурмувате Нормандския бряг, вие штурмувате копия на истинския бряг. Репортерите бясно записваха, операторите снимаха. По време на паузата Мич се обърна към Тателис. Малко напомня на матрицата. Несравнимо по-хубаво е от тъпата матрица, прошепна в отговор президентът на компанията, преди да се отдалечи и отново да подеме презентацията си. Дами и господа, в екскурзии във времето можете да направите всичко това и много други неща. Как ли? Е, всичко става в ума ви. Всичко е в ума ви. Хъмбърт Хюз гръмна тапата на шампанското и шестимата екскурзианти във времето вдигнаха на здравица и отпиха от чашите си. После всички влязоха в залата за пътешествия. Мич се отпусна на своя стоматологичен стол и един специалист от екипа на фирмата спусна куполовидната каска над лицето му. Нашите патентовани неинвазивни шлемове пращат микровълнови сигнали директно в малкия мозък на клиента, прекъсват дейността на мозъчната кора, забавят нервните импулси и предизвикват полукоматозно състояние, обясняваше Тателис. След това заменяме реалната сетивна информация с нашите възстановки и така убеждаваме клиента, че се намира в друг свят. Какво ще кажете, господин Хюз? Попита един от журналистите. Как е да се връщате във времето на Втората световна война? Запазвам си правото да ви отговоря после. Ей, Лора! Извика друг репортер. Какво мисли Чичо ви за вашето участие в тази авантюра? Тя се обърна към него. Чичо ми винаги е подкрепял иновациите в Америка. Много е развълнуван. Що се отнася до мен, готова съм да стана суперзвезда. Добре, време е нашите изтъкнати гости да се отправят на своите пътешествия. Сложи край на разговорите Елис. В този момент специалистът, който стоеше до Мич, включи шлема, и писателят усети странно жужене в главата си. Изведнъж се почувства уморен и му се доспа. После го погълна мрак. Земята на динозаврите, когато отвори очи, се намираше на друго място и в друго време. Стоеше на модерна хеликоптерна площадка на върха на хълм над тучна речна долина. Любезният компютърно генериран пилот на чакащия звъртящи се ротори коптер го покани да се качи. Здравейте, господин Рали, аз съм Пипета 26Х и днес ще съм вашата турпрограма. Чудесно! Би ли ми повторили името си? Пипета 2. Пипета 26Х. Програмистите още не са ми дали окончателно име. Имаш ли нещо против да те наричам просто Пи? Абсолютно нищо, господин Рали. Скоро летяха ниско над дърветата и разглеждаха равнините и реките. Равнини и реки, пълни с. Динозаври. Много динозаври. Майко мила. Ах на Мич. Световна суперзвезда. Лора слезе от лимузината на червения килим и мигновено я заслепиха безброй фотографски светкавици. Червеният килим водеше към киноодеон на Лестър Скуер в Лондон и нейното лице грееше от всички плакати на площада. От всички страни се тълпяха хора, които викаха името й. Фотографите. Лора. Лора. Насам. Журналистите. Лора. Как е твоят филм и албумът ти едновременно да са номер едно в Америка? Страхотно, помисли си тя. Просто страхотно. Остин, имаме проблем. Докато журналистите благоговейно наблюдаваха екраните, до Тателис се приближи един специалист от екипа и му прошепна. Май имаме проблем, господин Елис. Какъв проблем? Мониторът на господин Хюз показва някакви странни синапени данни. Двамата отидоха при компютъра, който следеше Хъмбърт Хюз.
Видяха го в команден пункт, от който ръководеше операция Overlord, съюзническия десант в Европа през Втората световна война. Обърнете внимание на нервните му импулси, посочи специалистът. Прекалено са забавени. Той изпада в дълбока кома. Промълви Елис. Изпада в много дълбока кома. Господин Хюс сигурно е взел някакви успокоителни, при това голямо количество. Другирал се е, така ли? Защо? Нямам представа. Но с толкова забавени нервни импулси не можем да извадим господин Хюс от програмата, без да му нанесем тежки мозъчни поражения. Той всъщност се е заключил в програмата. В залата изведнъж запищя настойчиво писукане. Мама му стара. Нервните импулси на Лора се забавят. И на Рали. Боже господи! Всички са така. И шестимата изпадат в дълбока кома. Писмото на Хъмбърт Хюс. На другия ден полицията щеше да открие в дома на Хъмбърт Хюс следното писмо. Уважаем свят! Писна ми от тебе. Тотално ми писна. От твоето удивително преклонение пред посредствеността. Подминават се страхотни картини. Загърбва се страхотна литература. Какво е Бетовен, когато имате американски пай? Защо да ходите на опера, когато можете да гледате майтапите на Джим Кери за пърденето? Светът се е превърнал в утопия за кретени. И на мене тотално ми писна. Затова днес отивам на по-хубаво място, където светът е мой и мога да го пресъздам както ми харесва. Бих се извинил на президента, задето му отмъквам племенницата, обаче той е тъпанар. С Богом, жесток свят! Продължавай да тънеш в собствената си мръсотия. Хъмбърт Хюс, до писмото имаше няколко празни шишенца от лекарства. И уред за отпушване на бутилки, с който критикът беше отпушил и после запушил бутилката Дом Периньон от 1932. Спящите гости, Елис нареди журналистите да опразнят залата, после се обърна към екипа от програмисти и учени. Добре, защо Хюс е упоил другите гости? Никой не знаеше. Дяволите да го вземат. Възкликна един от специалистите от компютърния си пулт. Сега пък какво има? Попита Елис. Пак господин Хюс. Той, сключи сделка с немците. Сложи край на войната в Европа и обедини всички сили под свое ръководство. Какво е направил? Програмата го позволява. Като главнокомандващ операция Overlord, той току-що се обади на своя колега от противниковата страна и му предложи да си поделят Франция. Немците приеха. Обаче това не е най-големият проблем. А кой е? Той току-що докара обединената си десантна армия в Лондон, на Трафалгар Скуер. На Трафалгар Скуер. Но това е един от. Главният специалист се вцепени. Мили Боже! Той знае за порталите. Ще прехвърли армията си в друг свят. Порталите. Припомнете ми порталната структура, нареди Елис. Шестте виртуални свята на екскурзии във времето всъщност са свързани и представляват нещо като шестетажен гараж с стълби между етажите, обясни главният специалист. По същество главната програма налага шест еднакви Европи една върху друга и ги свързва с тези виртуални стълби, които ние наричаме портали. Порталите се намират на едни и същи места във всеки свят, на Трафалгар Скуер, в Сфинкса. Той отвори схемата на един от компютрите. Значи са на едни и същи места във всеки свят, така ли? Повтори Елис. Да. Те са като стълби между етажите, ако искаш, може да слезеш от Втората световна война в Динозавърленд. Въведохме тая функция в програмата като стабилизиращ елемент. Какво ще правим? Попита някой. Президентът на екскурзии във времето ООД прехапа устни. Повикайте господин Блак. Господин Блак. Господин Блак всъщност беше Нейтън Блак, бивш морски пехотинец, а сега шеф на отдел спасяване и възстановяване в екскурзии във времето ООД. В ранните етапи от работата си компанията се беше сблъсквала с някои неочаквани проблеми с виртуалните светове. Най-тежкият, известен като заключване, за пръв път бе възникнал, когато един от служителите дойде на друсън и преживя психотичен епизод в Суперзвезда. Просто отказа да излезе от програмата. И поради психозата му не можеха да го извадят, без да му нанесат тежки мозъчни поражения. Скоро установиха, че същото се случва, когато гостът изпадне в дълбока кома, той се оказваше психически заключен в съответния свят. На времето бяха пратили господин Блак да върне служителя. Да го убеди да излезе по собствена воля. В крайна сметка само това имаше значение.
За да се избегнат мозъчните поражения в такава ситуация, излизането трябваше да е доброволно. Във въпросния случай Блак успя да изведе човека през авариен изходен портал на централно място. Във всеки свят имаше АИП, обикновено някаква забележителност. Например, в Суперзвезда, той се намираше на камбанарията на Уестминстърското абатство в Лондон. Докато чакаха Блак, продължаваха да наблюдават Хъмбърт Хюз. Преведе цялата си армия през портала на Трафалгар Скуер, съобщи един млад специалист. Подминава подводна Одисея, Монако и Египет. Чакайте! Спира! Армията му излиза през портала. В Суперзвезда. Уф, мамка му, изруга Елис. Той отива при Лора. Суперзвезда. Съвременен Лондон никога не беше виждал такова нещо. От Трафалгар Скуер се изсипваха орди германски и съюзнически войници, като застрелваха всички по пътя си. Сред тях беше техният главнокомандващ, Хъмбърт Хюз. И тъй като в този свят нямаше никакви въоръжени сили, никой и нищо не можеше да ги спре. Насочиха се право към кино Одеон. Спасяването започва. Господин Блак пристигна в лаборатория 2, една от работните лаборатории. Влезе небрежно, висок и снажен, и се настани на самотния стоматологичен стол. Добре, кой е обектът? Въведоха го в обстановката. Не ми дреме за Хъмбърт Хюз, каза Тателис. Интересува ме Лора Буш. Опасността за Лора Буш ужасяваше всички. Защото ако Хъмбърт Хюз заловеше и убиеше онази Лора в Суперзвезда, в истинския и силно упоен мозък щеше да възникне парадокс. Хюз не се беше стремил да упои всички гости, а само нея. Просто бе искал да я докара до състояние на дълбока кома. Останалите бяха косвени жертви. В този момент мозъкът и щеше да се вцепени и да се срине като претоварен компютър. Мозъчна смърт. Тя щеше да се превърне в вегетиращ труп или още по-лошо, да получи аневризма. Най-ужасният кошмар на екскурзии във времето. Блак беше готов. Пратете ме в Динозавърленд. Не искам да отида направо в Суперзвезда и да се натъкна на някоя от нацистките дивизии на господин Хюз. А и петирате в Диноленд е същият като в Суперзвезда, а и мога да взема някои сериозни оръжия от ловджийската оръжейна. Оттам ще се вмъкна в Суперзвезда. Спуснаха куполовидния шлем над главата му и след секунди той затвори очи. Динозавърленд. И се озова на върха на нисък хълм, който гледаше към Динозавърленд. В древната гора пред него лъкатушеше река Темза. На хълма се издигаше бетонна постройка с хеликоптерна площадка и склад. В склада имаше стойки с супер оръжия за лов на динозаври, мегапушки Ремингтон, плазмени РПГ-А, импулсни автомати Штайер. Блак взе по едно от всеки вид оръжие, както и кутии с боеприпаси и няколко гранати с сярна киселина. Сепна го някакъв шум. Той вдигна едно от оръжията, завъртя се и видя коптера на Динозавърленд да каца на площадката отвън. Писателят Мичел Рали и неговият компютърно генериран пилот се връщаха от живописната екскурзия в Динозавърленд. Рали скочи от коптера и видя Блак. Здравейте! Божичко, страхотно е! Извинявайте, господин Рали, но имаме проблем, бързо го прекъсна бившият морски пехотинец. Трябва да дойдете с мен и незабавно да напуснете екскурзии във времето. Какво се е случило? Блак му разказа по пътя. Упоил е всички ни. Каза Мич. Мога ли да ви помогна с нещо? Най-много ще ми помогнете просто като се върнете обратно. Ясно. Мич, Блак и Пи забързаха към моравата, където някой ден щеше да се издига Уестминстърското абатство. Там имаше малка стоманена будка, голяма колкото телефонна кабина, аварийният изходен портал. Наблизо се намираше още един склад за оръжие. Вървете да спасите Лора, каза Мич. С нея сме приятели. От тук ще се прибера сам. Побързайте. Блак кимна, влезе в стоманената кабина, натисна един бутон и хоп. Вътре проблесна бяла светлина и той изчезна. Мич свира мене и се обърна към пилота. Много ти благодаря за екскурзията, Пи. Страхотен си. За мен е удоволствие, господин Рали. Ще поискам да качат в програмните ми файлове някоя от вашите книги, за да си поговорим за нея другия път. Супер. Мидж влезе в кабината и видя стенен панел с бутон за всеки свят и голямо червено копче с надпис Авариен изход. Той се поколеба. Безпокоеше се за Лора и се чудеше дали Блак ще успее да я спаси сам от супер армията на Хъмбърт Хюз. Нищо лошо нямаше да се случи, ако хвърляше един поглед. Сви устни и взе решение.
и излезе от кабината. Ей, Пи, има ли още от ония големите пушки за динозаври наоколо? Мисля, че трябва да се разходим до суперзвезда. Влизане в суперзвезда, ослепителна светлина. После нормалното му зрение се върна. И Мич Рали се озова в сребриста кабина, намираща се в най-горното помещение на камбанарията на Уестминстърското абатство, недалеч от 3-метровата камбана. Надникна от прага на кабината. Тъкмо на време, за да види как от отвора на стълбището изскача нацистка десантна рота и изстрелва около милион куршуми в Нейтън Блак. Тялото на Блак се разтресе под канонадата и се строполи на пода. Мич зяпаше ужасен. Отново в Остин, Нейтън Блак мигновено отвори очи. Тъй като се беше намирал в съвсем лека кома, смъртта му в екскурзии във времето просто го събуди. Мамка му. Изсумтя той. Пипнаха ме. Вардият портала. Няма как да вляза. Тата ли изпребледня? Какво ще правим сега? Чакайте малко. Извика един специалист от компютърния си пулт. Там има още някой. В суперзвезда. На ИП-А. Само че не е компютърно генериран. Има сигнатура на гост. Това е Мичъл Рали. Мисия суперзвезда. Мич надникна от кабината и се вторачи в проснатия до отвора на стълбището труп на Нейтън Блак. Изведнъж се появи някакъв дебелак и всички войници моментално застанаха мирно. Това беше Хъмбърт Хюз. И водеше със себе си. Лора. По лицето й се стичаха сълзи, очите й бяха зачервени. Още носеше лъскавата си рокля от премиерата. Това е човекът, когато са пратили да освободи теб и да отвлече мен, изръмжа и Хюз. Как пък не? Блъсна я към един от хората си и нареди. Заведи я в кулата. Под денонощна охрана. Замъкнаха Лора на някъде. Хюз се обърна към командира на десантниците. Остави два взвода в това помещение. Охранявайте портала. Убивайте всеки, който излезе от него. След това напусна камбанарията. Десантниците, които останаха там, така и не забелязаха двете фигурки, увиснали на ръце от парапета на камбанарията на 90 метра височина. Мич Рали и Пи. Освобождаването, част първо римско. Водят я в лондонската кула, прошепна Мич, все още увиснал от парапета. Ако я затворят там, нищо не можем да направим. Трябва да я отвлечем по пътя. Но как? Попита Пи. Мич сведе поглед надолу от камбанарията и след няколко минути видя да извеждат Лора и да я натикват в открита военна джипка. Малко по-късно излезе и Хюз и се качи на лимузина. Двете коли бяха заобиколени от съюзнически и нацистки танкове и джипки с картечници. Имаш ли парашут? Попита писателят. Длъжен съм постоянно да нося. Управляем ли е? Разбира се. Има ли място за двама? Разбира се. Тогава да вървим на спасителна операция, каза Мич, залюля се и хвана Пи през кръста. Хвърляй бомбите. И пилотът се пусна от парапета. В контролната зала. Леле Боже! Рали току-що падна от върха на камбанарията. Всички в контролната зала се вцепениха от ужас. Освобождаването, част второ римско, Мич и Пи летяха надолу край носещата се като в мъгла пред очите им стена на камбанарията, преди фют. Над тях да разцъфне квадратен парашут, изскочил от раницата на пилота. И те изведнъж се насочиха по доста ъгъл към. Вече потеглили я военен конвой на Хюз. Картечниците на две от ескортиращите го джипки откриха огън, но Пи им отговори със своя много по-мощен импулсен автомат и с един изстрел прати първата джипка по дяволите. Вторият му изстрел накара другата джипка рязко да завие и да се блъсне в съседната витрина. След това куполът на един нацистки панцер се завъртя и оръдието се насочи към тях, но този път реагира Рали, който несръчно вдигна гранатохвъргачката на рамото си и стреля. Гранатата се стрелна напред, улучи танка и го изпепели. Пи насочи управляемия парашут към джипката, в която караха Лора. Когато стигнаха над колата, той очисти охранителите из два точни изстрела в главите, а Мич се наведе, изрита шофьора на улицата и се настани на предната дясна седалка. Пилотът освободи парашута и скочи зад вулана. Обърна джипката и потегли назад към Уестминстърското абатство, преследван от останалата част от конвоя. Пи зави на кръстовището и те се понесоха по край парламента. Биг Бен се извисяваше над тях. Мич се обърна към Лора. Здрасти! И млъкна, шокиран от гледката в далечината. Цяла армия от съюзнически и нацистки войници пресичаше парламент Брич и идваше право към тях,
Най-малко 40 000 души, пеш, джипки и танкове, на мотори. Трябва да спечелим малко време, каза Рали. Мислите му бясно препускаха. Пи, коя е най-мощната граната, която имаш? Пилотът свали от колана си граната за РПГ с светеща лилава лампичка. Течна плазма. Експлозията е страшна. Мидж взе плазмената граната и я зареди в РПГ-ТО си. После се прицели в Биг Бен от предната дясна седалка на фучащата по улицата джипка. Направо не вярвам, че ще го направя. И дръпна спусъка. Плазмената граната изхвърча от РПГ-ТО и се заби точно в средата на Биг Бен в момента, в който колата прелиташе по край прочутата кула. Попадение. Взрив. Във всички посоки се запремятаха тухли и стъкла. После Биг Бен започна да се накланя като бавно падащо дърво. Смъртоносно ранена по средата, 60-метровата кула се стовари с оглушителен грохот върху улицата. Прочутият часовник на върха и се пръсна на милиони късчета по асфалта. Сега кулата лежеше напряко на булеварда като гигантски повелен дънер и препречваше пътя на всичките им преследвачи, точно както го беше замислил Мич. Лора го погледна отстрани. Адски се кефеше, докато го правеше. Насочиха се към Уестминстърското абатство. Абатството. Тичешком се втурнаха в абатството, качиха се по стълбището и стигнаха до помещението на върха на камбанарията, където ги очакваше Хъмбърт Хюс със своите нацистки убийци от СС. Знаех, че ще се върнете тук, презрително се ухили литературният критик. Това е единственият изход. Вие се сражавахте смело, господин Рали, но макар госпожица Буш да ми трябва, нямам никаква нужда от вас. Той се обърна към един от нацистите. Убийте го, Штурмбанфюрер. Немецът вдигна парабела си и натисна спусъка. Мич нямаше време да реагира. Разнесе се изстрел. В същия момент пред Рали се завихри цветна мъгла и той разбра, че Пи се е хвърлил и го е защитил с тялото си. Нацисткият командир се смая. Както и Хюс. Мич обаче използва тази възможност и грабна една киселинна граната от колана на пилота, изтегли шплента и я хвърли. После дръпна Лора надолу в отвора на стълбището. Бам прас! Гранатата се взриви с мощни пръски разяждаща сярна киселина в тясното помещение на върха на камбанарията. Разнесоха се крясъци. Рали изскочи от стълбището. Заехтяха изстрели с Ремингтън и попарените от киселината нацисти наоколо западаха като круши. Киселинната граната беше поразила и Хъмбърт Хюс. Той лежеше свит на кълбо в ъгъла и отчаяно търкаше лицето си. Очите ми! Извика литературният критик. Очите ми! Мич се наведе към него и заговори на немски. Елате с мен, хер Хюс. Писателят е мъртъв и момичето е при нас. Но трябва да ви заведем в лазарета. Хайде, ще ви помогна. Ослепелият Хюс се хвана за ръката на Рали. Доброволно. Му позволи да го въведе в аварийния изходен портал в ъгъла на помещението. Лора ги последва и след като затвори вратата на кабината, Мич натисна големия червен бутон с надпис «Авариен изход». Проблесна бяла светлина.